Чесънът е известен като природният антибиотик и се използва от хилядолетия не само в кухнята, но и в медицината. Основната му активна съставка е алицинът, на който се дължат повечето му лечебни свойства. Подсилва имунната система. Чесъна намалява риска от разболяване с над 60%, а ако вече сте болни, да съкрати времето за възстановяване. Чесъна има мощни антибактериални, противогъбични и противовирусни свойства. Алицинът в чесъна помага на тялото да се бори с различни патогени и инфекции. Намалява кръвното налягане, действа съдоразширяващо, което е особено полезно за хора с хипертония. Предпазва от съсиреци, действа като лек разредител на кръвта, което намалява риска от тромбози. Серните съединения в чесъна помагат на черния дроб да изхвърля токсините и тежките метали от организма.